Революционен метод повишава процента на реализирани бременности до 70-80% при трансфер дори само на един ембрион. Повече за биомаркера, който открива ембриони шампиони, ще разберете сега от моите гости. Господин доктор Антонио Диас, който е биолог, той идва от Испания, и неговият български колега, доктор Явор Владимиров, специалист по репродуктивна медицина, а в превода ще помага и Албена Николова. Добре дошли в предаването Пулс. Започваме веднага. Това е наистина събитие в медицината за територията на България. Всъщност какво означава този метод митоскьор и всъщност как той ви срещна на полето на медицината? Mito-score is an energy indicator of the embryo. Митоскор е енергийен индикатор на ембриона. That means that with the embryo start the life after the fertilization. Това означава, че когато ембриона започва живота си след оплождането, There are period of very few days, 5-6 days. Има само няколко дни, 5-6 дни, That he needs to survive with his own energy. през които той трябва да оцелее, използвайки собствената си енергия. After this, there's a period that he needs to open the egg. След това има един период, в който яйцето трябва да се отвори. Is to break the zona pellucida and then invade the mother. И след това съответно да бъде имплантирано в майката. Once the embryo has been able to go inside the uterus, След като ембриона се имплантира в матъчното тяло, he can rest again and grow. той може да остане там и да се развива. So within this short time, the embryo needs energy to survive. А през този кратък период ембриона има нужда да може да оцелява сам. And Mito-score tell us the energy levels of the embryo. Митоскор ни показва енергийното ниво на ембриона. And this high energy levels meet lower Mito-score, and this means that the embryo is able to survive this critical period. И митоскор ни показва дали ембриона може да оцелее в този критичен период. Selecting embryos with the better Mito-score value allows us to choose which embryo have the higher energy and is able to Митоскор survive. ни помага да избереме тези ембриони, които са с най-висок шанс за имплантация. Така, доктор Владимиров, към вас много са хората в България, които имат репродуктивни проблеми. Дали този нов метод би подобрил практиката у нас? Защото знаеме, че когато се случва така изкуствено оплождане, тогава се появяват и многоплодни бременности, пък не всяко едно семейство е готово точно за нещо такова. Една страна, това дава възможност да избереме най-добрия ембрио. И да направим максималната селекция. И да върнем само точно този ембрион, който е с най-добър потенциал. Ембриоскора ни дава информация за физиологичните процеси в самия ембрион и когато има свръхактивност на митохондриите, на тези енергийни станции, ембриона няма да бъде имплантиран. Затова от една страна това е селекцията на най-добрия ембрион и това е причината 70-80% успеваемост, ако върнем само един ембрион. А от друга страна възниква и въпроса тези, които имат повишена митохондриална активност, какво да правиме от тук нататък. Защото това са нормални генетично ембриони, които би трябвало да им помогнем, за да се имплантират. Това е големия плюс на метода. Как всъщност се случва на практика всичко от момента, в който една двойка с репродуктивни проблеми идва и чука на вратата на вашата клиника? Ако говорим за този нов метод, той е на базата инвитро технологии. Трябва да се образуват фоликули, да се създадат яйцеклетки, да биват оплодени и вече тези ембриони, които се създават, да се култивират за специална среда. На различен етап от развитието на ембриона, това е трети или пети ден, тогава се взимат една или няколко клетки от всеки ембрион и се установява неговия генетичен код и се установява неговата митохондриална активност, функцията на клетките.
И въз основа на този метод ние пак се връщам, определяме ембриона с най-голям потенциал. Доктор Диас, вие сте така биолог с име. Кажете обаче този нов метод къде се практикува в Европа и България сякаш изостанала ли е от постиженията на медицината, прилагайки го чак сега? No, I don't think so. I think, thanks to Dr. Vladimirov, I think you are in the... Не мисля, че изоставаме изобщо. You are in the I think this is something new. It's just we just have 1 year. We just now we did a retrospective study to know that it's working. Ние в рамките на една година направихме това проучване, а миналата година да видим как работи и дали работи, така че изобщо не изоставате. And now we are doing a comparison with the normal way to select embryos. That И сега правим сравнение с нормалните начини за избор на ембрионите. That is looking at the embryo morphology. Разглеждаме морфологията на ембрионите. And to compare with MitoScore, that is a quantitative and is not правиме количествен анализ. not depend of who is doing. It's just a number. That's the Митоскора, предимството е, че той дава число, реално число. Когато се намеси математиката в медицината, май нещата стават по-истински. Доктор Владимиров, кажете, кои жени ще бъдат подходящи за прилагането на този нов начин и нов метод за възпроизвеждане на поколение? Всички жени или семейства или партньори, които имат проблеми безплодие, при които се подлагат на инвитро процедура, са абсолютно индицирани да се приложи и този метод. Противопоказания някакви? Противопоказания няма. Единствено, ако има противопоказания за правене на инвитро процедура, но те са много малко, тези противопоказания. И пациентите, когато става въпрос за нещо ново в медицината, обикновено са доста скептични, доста притеснени. Има ли някакви рискове от прилагането му чисто от медицинска гледна точка? Ако говорим за митоскора като метод, от медицинска гледна точка риска е нулев, защото се взимат една или две клетки от ембриона. Ние не убиваме ембриона, ние обаче го изследваме. Виждаме неговия генетичен код и виждаме неговата функционална активност. Всъщност за пациента риска е нулев и за ембриона. Така, вие имате ли някакъв поглед на пациенти, при който този метод работи? Имали ли сте разговор с такива хора, вероятно от неуспешни предишни? По принцип, самата инвитро процедура като методология има лимитиран успех. Различни са причините, но 3 са основните фактори, които са в основата на това дали може да се случи бременност. От една страна самия ембрион. Дали той е генетично нормален. И от друга страна, дали лигавицата е готова да приеме ембрионите или ембриона. Преди 4-5 години се разработи такъв метод, който се казва ERA-тест или тест за имплантационен прозорец, който ни дава конкретна информация кога лигавицата е готова да приеме ембрионите. Оказва се, че 1/4 от жените имат изместен имплантационен прозорец. Дори да върнеш перфектен ембрион, тогава резултат няма да се случи. Обикновено той е около 2 дни, но има случаи само с 12 часа ширина на имплантационния прозорец. И третия фактор, това е едно сложно взаимодействие между ембриона и лигавицата. За съжаление, доскоро беше във фазата на научните проучвания, но митоскора ни дава информация именно в тази посока. В смисъл, той открехва завесата на този проблем. И тепърва ще има много нови проучвания, които ще потвърдят голямото предимство на това изследване, смисъл енергийната сила или възможност на самия ембрион, който да го изследва. Това е чудесно. Обикновено хората обаче задават и един друг чисто финансов въпрос. Изключително скъпо ли би било, ако се подложат по такъв начин се лекуват? Ако погледнем за самия метод, само от тази страна,
метода ще изглежда скъп. Ако обаче погледнем от друга страна, че този метод ще ни спести поредица от инвитро процедури, то цената ще намалее чувствително. Затова всяка нова технология, която се внедрява с цел подобряване на успеваемостта, би трябвало да се лансира независимо от това доколко е скъпа. Но тя на практика не е и толкова скъпа. Тя е на базата на преимплантационната генетична селекция и разходите за допълнителното изследване на митоскора ще не са толкова много. Доктор Диас, вие всъщност бихте могли да ни разкажете как се случват нещата в Испания. Yes, in Spain we are now running a randomized clinical trial to В compare. Испания в момента провеждаме клинични тестове да сравниме. Yes, and looks the things are working well. And in the States we have also a lot of Как clients. работят нещата. По същия начин в Щатите имаме много клиенти. Basically, everyone wants it now because it's something. Once it's something new, it's not На bad практика for. всеки иска този тест, защото това е нещо ново. It's not bad, and we have at least 30% more of implantation rates. И имаме поне 30% увеличение на процента на имплантации. And 30% is quite a lot. А 30% е много. Така е, наистина. Основно. Към основния. Към някакво друго медицинско предизвикателство да насочите усилията си, вероятно планирате? To direct your efforts to another medical challenge? Yes, of course. Yes. Да, разбира се. Поделете. Now Can you share? Yes, now we know that the embryo is able to react. It's not a passive. Сега знаем, че ембриона реагира, може да реагира, не е нещо пасивно. We are together with Dr. Vladimirov. We have found that freezing embryos is something that can improve implantation. С доктор Владимиров установихме, че ако се замрази ембриона, това може да подобри имплантацията. And this is due to a mechanism that too healthy is not good. И това се базира на схващането, че когато нещо е прекалено здраво, това не е толкова добре. And when you freeze an embryo, the embryo reacts in activating reparation mechanism. Когато се замрази ембриона, той реагира, като започва да възстановява. Включва си механизъм на възстановяване. And this mechanism stay longer after the damage is finished. И този процес на възстановяване продължава по-дълго, отколкото процеса на самото замразяване на ембриона. And this method, together with Dr. Vladimirov, is I think we will be able to even increase more the implantation И rates. мисля, че с този метод ще успеем още повече да увеличим процента на успешни имплантации. Доктор Владимиров, сякаш говорим за медицина на бъдещето, сякаш слушаме някакъв научно-фантастичен филм. Е ли възможно наистина криолечение на ембрионите и да се възползват и българските жени от това? Ние заедно с доктор Диас и доктор Тачева сме разработили една теория, която се казва криолечение на ембриони. И с тази теория ние доказваме позитивните страни на замразяването и размразяването на ембрионите. Включително това се основава и на влияние върху активността на митохондриите. Когато имаме процес на замразяване и размразяване на ембрионите, това намалява активността на митохондриите и освобождава ембрионите от така наречените свободни радикали, които имат негативен ефект върху развитието на ембриона. Всички последни години и резултати показват, че размразените трансфери в сравнение с фреш трансферите, особено на жени след 38 години, успеваемостта чувствително се увеличава. Дори има проучвания, които показват, че има подобряване не само върху позитивните тестове и развиване на бременността, но върху и неонатологичните параметри на родените деца. Преди повече от 2 години колеги от Англия направиха публикация върху 26 000 раждания, с които потвърдиха
тази статистика, която е доста любопитна. Но в крайна сметка криотритмента има вид лечение върху ембрионите, което в крайна сметка и бъдещето на репродуктивната медицина. Вече говорим за замразяване на всички ембриони, да не правим фреш трансфер или фризинг кол, което решава и проблеми в репродуктивната медицина. От една страна, при стимулацията може да бъде изместен този имплантационен прозорец, за който говорих, а от друга страна, самата процедура на замразяване, размразяване има позитивен ефект върху енергийния потенциал на ембриона. Може ли да кажем кога в България може да се случи на масова основа? Много скоро, защото колегите започват да мислят в тази посока и приемат новите резултати доста оптимистично. Но медицината или лекарите, които работят, са доста консервативно общество. И понякога е необходимо достатъчно време да мине, за да приемат тези нови неща. Сърдечно благодаря за този разговор, за това участие. Радвам се, че бяхме полезни за всички хора, защото световните постижения на медицината идват и у нас. Доктор Диас каза, че ние никак не сме закъсняли. Така се разделяме до следващата събота в 9 сутринта. Повторението на предаването може да гледате тази вечер от 22:30. От мен и екипа на Пулс. Хубав ден!